Здравейте, умните и красивите! Аз съм Белон. Белон, с какво се занимаваш в Next? Програмист съм. Какво е най-голямото ти предизвикателство в Next? Няма предизвикателство. С всичко можем да се справим. Нали сме най-добрите? Разкажи историята за именния ти ден. По арменския календар има ден, в който всички мъже, които нямат имен ден, спокойно могат да празнуват. Ако имаш право на един удар, какво би изтрил? Това е мой бутон. 20 години. Коя е най-интересната джаджа, която имаш? Апарат за кръвно налягане. С какво най-много се гордееш в своя живот? Аз съм баща. Най-много се гордея със сина си. И кой предизвикваш да седне на стола? Тишо, моят човек. Обаче много искам да разкаже някой виц. Нещо ми е напрегнато на този стол. Най-интересната джаджа. Стига де. Аз наистина имам много джаджи и в момента не мога да се сета за нито една.